Православният свят отбелязва най-тъжния ден в годината – разпъването на Исус Христос. Премиерът даде на ДАНС решението за частна болница, взета от собственото му правителство. И свика спешна среща в почивния ден заради нуждата от държавна детска болница. След разследване на Нова, осъдиха столично лечебно заведение заради кражба на генетичен материал. Казва се, че аз съм баща на 99,96, а тя е 0%. Тя не е биологична майка на детето. Ясен е планът, по който ще се увеличават пенсиите през следващите 3 години. Какви са процентите? Екипите на Майчин дом спасиха две родилки с изключително рискови бременности и бебетата им. На разпети петък, това са централните новини на Нова. Здравейте! Днес е най-тъжният ден от Страстната седмица. Припомняме си страданията и кръстната смърт на Божия син Исус Христос. Църквата е в траур, затова и днес не се услужват литургии, а се извършват така наречените царски часове. В този час центъра на служенията е катедралата Света Неделя в София. Нашият колега Благой Цицелков ще ни разкаже повече. Слушаме те! А това е така, защото тук след минути ще бъде отслужено пелото Христово. То ще бъде водено лично от наместник-председателят на Светия Синод, върчански митрополит Григорий. В края на службата ще бъде направено и литийно шествие с обикаляне 3 пъти на храма на плащеницата, която беше изнесена сутринта от Светият олтар и поставена в центъра на храма, за да могат под нея да се поклонят. Това сториха хиляди вярващи, както тук, така и в цялата страна. За празника разказваме с операторът Николай Кънчев. Плащеницата се изнася с лития. Поставена в центъра на храма, тя символизира гроба на Исус Христос. Благоговейно се покланяме пред Христовия гроб и молим Бог да дарува на всички ни в здраве, в жизнерадост, да изпълняваме своята мисия тук на земята. За да се поклонят под плащеницата, в храмовете в страната се стекоха хиляди. Днеска много голям, по-скоро тъжен празник, тъй като е разпадът нашия Господ Исус Христос, но пък в очакване на голяма радост, Неговото възкресение. Вълнение и така една особена благодарност към Господ. Любов, все пак за нас Той положи всичко, живота си даде, душата всичко. Антония се поклони със синът си Иван, който търпеливо изчака цялата служба. Много ни е важно, много искаме да ги научим на традициите християнските, на празниците, че това не е просто... Да, много е приятно за децата да бъдат светийцата и това е най-приятната част, но много важно да научат всичко останало, защо го правим, защо празнуваме, защо се покланяме днес и защо минаваме под масата. Преминаването под плащеницата е израз на нашето смирение пред саможертвата на Исус Христос. Ние през целия ден се прекланяме пред величайшата жертва на нашия Спасител и благодарим за това и за това, че ние вече сме изкупени и имаме възможност и да се спасим, ако живеем вярата. Песнопенията през Страстната седмица са специални. Според отец Кирил Попов, който е и ръководител на Софийския свещенически хор, те са сред най-красивите църковни произведения. На Велики петък се изпълнява един образец на църковните песнопения, а това е «Славата Тебе, одеюща го ся». Днес църквата разказва за това, че Синът Божий допуска да бъде разпънат, за да изкупи нашите грехове. А Възкресението, наричано още празникът на празниците, е символ на победата над смъртта. За новините на Нова, Благой Цицелков. И важна информация за всички хора, които утре ще посрещнат Възкресение Христово в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски в столицата. От 8 часа сутринта на 4 май до приключване на службата на 5 май се забранява престоят, паркирането и влизането на пътни превозни средства на площад Свети Александър Невски и прилежащите му улици.
Хората ще имат достъп до църквата след 21:30 през два контролни пункта, а те са организирани при северния и при южния вход на храм паметника. Въвежда се и забрана за използване на дронове в зона с радиус 1 км около площада. Още за днешния Разпети петък, след малко в новините и в интервюто на Нова. Сега към последните новини около скандала с частната болница «Мама и аз», служебният премиер Димитър Главчев ще сезира ДАНС и прокуратурата заради случая, който провокира политическа буря през последните дни. А в последните часове в Министерския съвет имаше и спешна среща с експертния съвет за създаването на държавна детска болница. Какви решения бяха взети? Въпрос към Юлия Наева, която следи темата. Юлия. Здравейте! Служебният премиер даде червен картон на инвеститора за изграждане на частната болница «Мама и аз» и очевидно сътресенията и отзвукът от скандала от последните дни продължава и днес. Изненадващо в обедните часове премиерът Главчев е извикал на спешна среща в Министерския съвет председателя на Обществения съвет за изграждане на държавната педиатрия професор Литвиненко, за да разбере дали в съвета са знали за намеренията за изграждане на частно лечебно заведение. Пред нова професор Литвиненков сподели, че след разговора си с министър-председателя останало с впечатление за това, че той е бил сериозно подведен при взетото преди дни решение. За разговора на четири очи, вижте. Акцента беше това да го запозная с това доколко ние сме имали информация, дали сме били консултирани, дали министърката се е срещала с нас или е разговаряла. Питаше ме тя все пак била ли е информирана, което нямаше как аз да мога да му отговоря. Оттам нататък се фокусирахме върху това, което той се беше впечатлил от една от моите изказвания, че ако имат интерес толкова към детското здравеопазване и нещо спешен порядък искат да направят, по-добре да се обърнат към настоящата педиатрична болница, която би следвало да се укрепи, да се доразвие, за да може да премине естествено в новопостроената след време, дай Боже, национална педиатрична. И естествено, това е един министър-председател, който от вчера е в тази позиция. Той изключително разчита вероятно на министрите си, а те вероятно на апарата си, но кой, на кого и доколко трябва да разчита, тук очевадно има подвеждане. Въпросът е на какво ниво се случва това подвеждане. Моето лично впечатление, аз преди да се среща с него, казах, че имам чувство, че е бил подведен. Сега с голяма достоверност мога да твърдя, че по реакцията му, познавам хората, работа с хора, ми се струва, че действително този министър-председател е бил жестоко подведен в взимането на това решение. Какво следва? Във вторник предстои среща между премиера, финансовия и здравния министър и ръководството на съществуващата педиатрия, за да обсъдят и проблемите на лечебното заведение. Сега една тема с продължение. Съдът осъди столична болница заради използването на генетичен материал и то без разрешението на неговия собственик. За скандалния случай ви разказахме в темата на Нова. В разследването на Мариета Николаева непорочно зачатие ви показахме и документи, които потвърждават думите на мъжа, подални сигнала. Той оставил биологичния си материал за съхранение. Година по-късно е разбрал, че е станал баща. След разследването ни агенцията Медицински надзор започна и спешна проверка. Преди седмици ви разказахме скандалната история на земеделския производител от Кнежа Людмил Петровски. Мъжът живее на семейни начала с дама от Варна. Двамата планират инвитро процедура. По препоръка на негова стара позната лекар оставя за съхранение генетичен материал в столична болница с идеята да го използва за инвитро процедурата. Година по-късно животът му се обръща на 180 градуса. Разбира, че е станал баща, но не от жената, от която иска дете, а от неговата позната лекарка. На 24 февруари ми написа, че ме кани на кръщане. Като какъв да се явя на това кръщане? И тя казва, като какъв ти си баща на детето. Петровски настоява и за ДНК тест, който потвърждава, че той е баща на детето. Оказва се, че аз съм баща на 99,9 и 6, а тя е 0%. През донорски език. Да, тя не е биологична майка на детето. От болницата тогава отказаха среща с екипа ни. В писмено становище заявиха, че случаят не касае пропуск от страна на лечебното заведение, а уреждане на междуличностни отношения. Майката на детето, чиято самоличност ще скрием, за да не навредим на детето, също отказа среща с екипа ни. Към онзи момент тя е лекар в болница Щерев.
В филма ни Непорочно зачатие, излъчен в темата на Нова, ви показахме и документи, които на практика потвърждават думите на Петровски. Петровски завежда дело срещу болница Щерев, а преди дни Софийският градски съд излиза с решение. Осъжда болница Щерев. В мотивите на съда пише: нарушаването на правото на телесна неприкосновеност на ищеца Петровски чрез провеждането с негов биологичен материал на медицинска дейност на асистирана репродукция без негово съгласие следва да се квалифицира като вреда. В мотивите на съда пише, че други вреди за Петровски не са настъпили. Раждането на живо дете, което при това е физически здраво и се развива нормално, не е и не може да бъде вреда нито за майката, нито за лицето, с чието биологичен материал е заченато със или без негово съгласие. Людмил Петровски казва, че е изненадан от мотивите на съда и ще обжалва решението. Изненадаме това, че цялото това преобръщане на живота ми от 180 градуса се е наричало вреда. В моя случай се появява живота, ама нищо, да ти ще свикне с него. Това, че животът ти не е протекал така, както ти се искало на тебе, ти ще свикне с този живот. Съдът от тук насетне приема, че всичко след това не е проблем нито на лечебното заведение, а и явно и на Людмил Петровски. Заведеният иск от Петровски срещу болницата е в размер на 150 000 лева. Съдът обсъжда болница Щерев да ми изплати 10 000 лева, аз трябва да внеса 7600 лева на адвокатите, които са защитавали болницата. За коментар на съдебното решение потърсихме болница Щерев. Отговор не получихме. За новините на Нова, Мариета Николаева. Потърсихме и председателя на съдебния състав, взел решението, но той също отказа коментар. Това дело е гражданско и ще бъде обжалвано пред по-горната инстанция, Софийския апелативен съд. Потърпевшият не иска да завежда наказателно дело срещу майката, за да не навреди на детето. А веднага след разследването ни, Изпълнителна агенция Медицински надзор започна спешна и извънредна проверка по случая. Тя все още продължава. След нашето разследване инспекция започна не само в болница Щерев, но и в всички инвитро клиники в страната. Ще следим за резултатите от проверката. Разследване на Мариета Николаева. Благодарим ти. Сега политика. ГЕРБ СДС подредиха листите с кандидати за народни представители. Лидерът на партията Бойко Борисов, Делян Добрев и Цвета Караянчева ще водят по две листи. Да видим, традиционно Борисов ще се състезава в 25-ти многомандатен избирателен район в София и в Пловдив. Делян Добрев води в Хасково и в Разград. Цвета Караянчева, която не успя да спечели достатъчно гласове на предходните избори, не се класира за депутат, сега ще води листата не само в Кърджали, но и в Пловдив област. Лидерът на СДС Румен Христов ще води в Монтана. Заместниците на Борисов Томислав Дончев и Даниел Митов ще се състезават съответно в Габрово и в Варна. Традиционно лидерската битка ще е в 25-ти многомандатен избирателен район София. Въпреки че не всички партии са обявили кандидатите си за депутати, очаква се тук сили да мерят Бойко Борисов, като срещу него обичайно се изправят Корнелия Нинова от БСП, Костадин Костадинов от Възраждане, ППДБ обикновено тук изпращат да мери сили Христо Петров, Ицо Хазарт. Сега на вниманието на настоящите, но и на бъдещите пенсионери, Министерството на финансите публикува конвергентната програма за следващите 3 години. Това означава 2024 до 2027. Тя именно показва как ще се движат социалните плащания. В нея е разписано, че пенсиите през следващите години ще се увеличават, но с по-бавен темп от този през настоящата година. Ето и цифрите. От 1 юли тази година парите за пенсионерите се увеличават с 11% по швейцарското правило. Предвиденият ръст за до година обаче по-малък, виждате 6,6%. Тенденцията ще продължава и през 2026. Тогава процентът увеличение ще е само 4,6%. През 2027 3,8%. Това е план на база на сегашната инфлация, но ако тя се повиши, ще се ревизира и ръстът на пенсиите и още промени не се предвиждат при втората година на майчинството. Остава си така, първата година си остава процент от осигурителния доход, втората 780 лева и всичко това до 2027 година включително.
Инфлацията от нас е над средната за еврозоната, което означава, че страната едва ли ще покрие критерия, за да можем да въведем еврото от началото на 2025 година. Окончателната оценка на Еврокомисията и Европейската централна банка се очаква в края на месец юни. Данните на Евростат показват, че у нас от март миналата година до март 2024 инфлацията е 3,1 на 100 при под 2,5% средно за страните от еврозоната. Поскъпването при основните разходи за поддръжка на дома в България надхвърля това в еврозоната. Скокът на режийните у нас е над 3 на 100 при минимално повишение на тези разходи в еврозоната. Според експерти, често обясненията за по-високата инфлация у нас не са пазарни, а става въпрос за изкривявания, за които държавата би трябвало да следи. За да сме готови за еврозоната, то не е някакъв аритметичен критерий, дето един петокласник ще го сметне. Въпросът е да видим дали тук има нещо сбъркано в пазарните механизми, в регулациите, които да държат някакви пазарни аномалии. Никой не може да регулира изкуствено или да ограничи стремежа на един търговец да печели. Естествено. Това му е в ДНК-то. Това, което регулира цените, са конкуренцията и контрола. Защото ако едно от двете липсва, примерно конкуренцията, ще продаваме сирене, да кажем, вътре ще сложим тебеширен прах и ще докараме конкурентно предимство за нас, и хората ще купуват някакъв буклук и така ние ще растем и че. Обаче, ако има контрол, на тези неща ще влезат в ред. Това, че тук цените са по-високи, означава институционална слабост. И още малко на тема пари, но тези, които ще получат работещите през празничните дни. При какви условия се изчислява допълнителният труд? Отговорите сега от Ализ Дамянова. Заповядай. Добър вечер. Ето какво трябва да бъде заплащането, ако работим, докато другите почиват. Ако обичайно работим по график и смяната ни се пада на официален празник, минимумът, който трябва да получим, е двойно заплащане. Ако обаче трудът е извънреден, освен двойното заплащане, добавяме и още 100% увеличение. От инспекцията по труда са установили близо 1900 нарушения за плащането на труда на официални празници за миналата година. А за 2022 те са били повече от 2000. Защо в някои компании работен 2 май се оказа почивен и кой не може да си позволи да не работи по празници, разказваме сега. След обявяването на 2 май за неучебен за децата, пред работодатели и служители възникна хипотезата да слеят почивния 1 май с великденските празници. Така, във фирмата, в която работи Владимир, са взели решение всички да почиват и на 2, но след това да работят извънредно на 11 май. Решението беше на ръководството на фирмата, беше съгласувано с работническите колективи и беше така много позитивно прието. И всъщност това е по-добрия вариант бизнесът да взима решение как точно да свързва празници, да отработва. Благодаря ви. Хубав ден. За пекарни като тази на Красимира, работата в почивните дни е почти задължителна. Ние не почиваме по празниците, работиме непрекъснато, за да задоволиме нуждите на нашите клиенти. До събота включително съм на работа, евентуално в неделя може и да почивам. Ако може. На който му се пада да работи, той ще работи. Винаги съм изхождала от това, че нали, хората трябва да се разбират помежду си. Другото, което е финансовата мотивация. За работници като Антуанета заплащането следва да бъде двойно, защото работи по график. Хората, за които обаче това е извънреден труд, трябва да получат повече. А ако трудът е извънреден, то в този случай той се заплаща с още 100% увеличение. Ако трудът ни не е заплатен, трябва да разполагаме с писмено доказателство, за да можем да търсим правата си пред инспекцията по труда. В случая това е заповедта за възлагане на извънредния труд и поименния график, ако работят по график при сумирано изчисляване на работното време. Тоест, ако нямаме такова доказателство? Трудно бихме могли да докажем това, че сме полагали труд. Освен по-голямото заплащане, Антуанета има и друг стимул да работи по време на празници. Много от тях казват, благодарни сме, че ви има вас. За новините на Нова, Ализ Дамянова. От света, остра реакция на Москва по посока Париж и Лондон. Поводът са изказвания на френския президент и британския външен министър във връзка с Украина. В интервю за списание Economist Еммануел Макрон отново не изключи възможността за намеса на западни войски във войната.
По думите на Макрон, това може да стане, ако руснаците пробият фронтовите линии и Киев поиска това. При посещението си в украинската столица от последните дни, британският дипломат номер едно обяви решението на Лондон да изпраща на Киев ежегодна военна помощ в размер на 3 милиарда паунда, докато е необходимо. Гневът на Москва предизвика уточнението, което направи Дейвид Камерън, че Киев може да използва оръжията, както реши, включително и по цели в Русия. Виждаме вербална ескалация от официални държавни представители на ниво държавен глава, когато става дума за Франция. И на по-експертно ниво, що се отнася до Великобритания. Това е директна ескалация на напрежението около украинския конфликт, която потенциално може да представлява опасност за европейската сигурност, за цялата архитектура на европейската сигурност. А Турция прекрати търговията с Израел заради офанзивата в Газа. От Турското министерство на търговията обявиха, че мерките ще бъдат в сила, докато Израел не позволи непрекъснат и достатъчен поток от помощи в Газа. Израелската страна реагира веднага, като отбеляза, че Турция нарушава споразуменията между двете страни, блокирайки пристанищата за израелския внос и износ. Търговският обмен между Турция и Израел възлиза на почти 7 милиарда долара през 2023-та. И успешен старт за първата в историята мисия, чиято цел е да донесе проби от обратната страна на Луната. Към 12.30 българско време Китай изстреля ракета, чиято цел е да изведе в космоса кораба Чанг-Е-6. Той трябва да се завърне след 53 дни с ценни проби от повърхността на естествения ни спътник. Обратната страна на Луната е тази, която никога не е видима от Земята. Тя е осеяна с множество кратери и е много по-различна от тази, която виждаме от нашата планета. Китайците имат сериозни амбиции в космическата си програма, като през 2030 планират да изпратят и свои астронавти, които да стъпят на Луната. България се изкачва с 12 места в класацията на Репортери без граници. Така страната ни вече е 59-та в света по свобода на словото от общо 180 държави. След като през миналата година сме били на 71-во място. България подобрява позицията си сред страните от Европейския съюз, като се изкачва от 24-то на 23-то място. На първо място по свобода на словото е Норвегия, следвана от Дания и Швеция. В дъното на класацията в Евросъюза са Унгария, Малта и Гърция, където според Репортери без граница свободата на медиите е поставена на изпитание. Организацията очаква и засилване на натиска върху журналисти през тази година заради множеството избори, които се провеждат в различни региони на света. Сега за една здравна победа. Две родилки бяха спасени в майчин дом в София. И двете млади жени са били с високорискови бременности за щастливата развръзка. Сега Анна Карадакова. Това са не две, а четири щастливи истории, както на двете майки, така и на техните новородени, които проплакват в един и същи ден, на Велики вторник. В клиниката по неонатология тук вече полагат грижи за детенцето на 29-годишната жена от Берковица, която преминава през нелека бременност, с диабет тип 1, с сериозен отек и с високо кръвно. Стига се до отлепване на плацентата, но благодарение на екипа, воден от професор доктор Иван Костов, както майката получава шанс да срещне очи в очи своето новородено, така и то получава своя шанс да проплаче. В същия ден Анна дава живот на Даниел. Тяхната история следва сега. Първата бременност на Анна започва нормално и предизвикателството, което стои пред нея и съпруга й, е само как да кръстят детето си. Тъй като в 7-я месец на бременността ми открихме тромбоцитопения. Диагнозата й означава, че тромбоцитите в тялото й са изключително малко и кръвта не може да се съсирва. От родния град Велико Търново я пренасочват към майчин дом в София. Въпреки че до термина й има време, в неделя се налага Анна спешно да се обърне към лечебното заведение. Ние очаквахме, че няма да бъде лесно. Бяхме уговорили планиран прием с нея в болничното заведение, но водите изтекоха по-рано и поспешно постъпи при нас. Показателите й обаче не са добри. Не позволяват нито естествено раждане, нито секцио. Стойностите на тромбоцитите при нея бяха по-ниски от очакваното, когато постъпи за раждане. Риска е и за майката, и за бебето. Риска е от кръвозагуба.
Повече от денонощия от майчин дом и преливат кръв, защото тромбоцитите й са близо 20 пъти под нормата. Опасяваха се за състоянието ми. Предполагах през цялото време, че раждането ще протече естествено, тъй като имах контракции, но за жалост така и не се появи достатъчно голямо разкритие. На Велики вторник, благодарение на усилията на екипа на доктор Любомир Джеров, на бял свят се появява Даниел. Чувстваш се късметлия, защото си излязал жив от цялото нещо, ти бебето сте добре. Изключително съм благодарна на целия екип в родилно отделение, който се погрижи за нас. А в нощта на чудото на Възкресението, Анна и нейният съпруг ще се радват на своето малко чудо – Даниел, но вече у дома. Покрай празниците има сили, които ни пазят. За новините на Нова, Анна Карадакова. Тази година българската делегация не пътува до Йерусалим за пренасянето на благодатния огън в България за Великден. Решението беше взето от Светия Синод в края на април заради ескалацията на напрежението в Близкия изток. За това ще бъде взет огън от миналата година. Къде и как се пази той? Благой Цицелков разказва. Пламъкът на благодатния огън се пази в олтара на столичния катедрален храм Света Неделя. Аз заварих това задължение и го пазим свято. Зад светия олтар има специално място, където стои и всеки чреден свещеник сутрин и вечер е задължен да проверява и да се разпорежда, ако има нещо, да бъде добавен елей или да бъде допочистено или да е направено, така че да няма смут. В утрешния ден огънят ще бъде пренесен в синодалния параклис. Оттам всяка митрополия и енориите могат да си вземат от огъня, за да стигне до вярващите. От светия синод ще дойдат представители с богослужебно одеяние да вземат огъня от тука и ще бъде разпространен по епархите от синодната палата. Други храмове и манастири в България също пазят огъня от миналата година. Благодатният огън слиза от векове. Всяка година вечерта на Страстната събота в Йерусалимския храм Възкресение Христово, който е построен върху мястото, за което се вярва, че е Божият гроб. Този огън в първите минути след запалването си има уникалното свойство да не излъча топлина и да не изгаря. Традицията по пренасянето на благодатния огън в България със самолет от Йерусалим започна през 2004 година. По време на COVID-пандемията се наложи да се ползва огън от предходната година. Отдаването на благодатния огън свише е чудо, което идва да ни подкрепи във вярата. Без благодатния огън пак ще празнуваме Възкресение. С него вероятно е по-красиво, по-светло. Мнозина преживяват своето щастие и своята радост, но не бива да намираме в пламъка на благодатния огън тази радост, която имаме във Възкресението, защото Възкресението е нашата радост. За първи път благодатен огън се появява през 4 век. Според преданието тогава за празника нямало масло и патриарх Нарцис наредил да сложат вода. В нощта на литургията внезапно всички кандила и свещите на самия патриарх се запалили. От тогава чудото се повтаря всяка година. За новините на Нова, Благой Цицелков. И накрая, наш отличник е първият българин с злато от двете най-престижни международни олимпиади по химия в света. Виктор Лилов на 17 години превзе Международната Менделеева олимпиада в Китай и предизвика възхищението на научните среди. С него ни среща Катерина Гранчарова. Това не е тайна лаборатория, в която се създават секретни химически формули. Това е място, където упорито се подготвя шампионът ни в най-трудното състезание за ученици по химия в света. Имахме подготовки тук в Олимпийската лаборатория в факултета по химия и фармация, където наблягахме на експериментални методи и подготовка съответно за експерименталния кръг на Менделеевата олимпиада. В химията експериментите са важна част от обучението. Двамата млади учени, Павел и Виктор, ни включват в процеса. По време на олимпиадата в Китай се събират отбори от цял свят. Тази година за първи път се явиха и Китай и Виетнам с по 14 и 10 души отбор съответно, които също се оказаха изключително на силна конкуренция. Цялостно най-вече Китай се представиха изключително добре. Виктор Лилов печели втория златен за България. Част от младежкия научен елит на страната ни е и Павел Николов. Най-важното, което бих искал да споделя е, че хората да не се отказват от химията и като се срещнат с нея да ни я мислят за нещо страшно,
Щом аз, който съм по-мързелив, съм успял да постигна такива успехи по химия, значи не е страшно. И ако се случи някой неуспех, да не се отказват. И ако формулите в химията са ясни, то точна формула за доброто приятелство няма. Все пак Павел и Виктор са успели да открият и нея. А към успеха на двамата приноси имат и техните учители. Христо Чанев и Даниела Цекова. Може би за Виктор бих казала, че нали, както и той, така и другите състезатели, които участваха в Олимпиадата, бяха много мотивирани, много концентрирани. Успяха да се преборят за успехите, които постигнаха. Виктор взе златен медал. Като тази година имаме пълен комплект медали за златен, сребърен и бронзов. В плановете на Виктор и Павел за бъдещето, разбира се, стои на първо място науката, като надеждите им са, че ще провокират и други млади химици, които да тръгнат по техния път. С добрата история на Виктор и Павел се разделяме. Сега спорт и времето. След малко ще се видим в интервюто. Останете с Нова.